Накрутить. Ах, как ма стресна! Няма тебе. Няма го чух да еба. Еш ли ти? Опа! Тук трябва да се ориентираш по звука да еба. Ние мисля, че разбрахме кога е близо до тебе. Като чуеш има нос едно като сврака или като птичка с едно ти крещи в ухото и тогава е близо някъде до тебе и след това чуваш то как крещи. Това той ли бе, дайба? Виждаш ли го някъде? Не. Намерих книга. А вие знаете ли къде трябва ходим? Не. Ние малко сме се загубили в лабиринта, ако тоя ни уби някъде. Може би ще се ориентираме, ама сега не знаем че къде трябва да сим. Намерих втората. Who are those statues? Look like one solid mile sphere. Some last name as the lady who planted all of these trees. Какво си намерил? Намерих Ино. Последните букви. Три. Ино. Ти ги намери? Браво. Да. Ти къде си сега? На буквите. Не сега излизам там. Ако искаш, ако може да се оправиш, се върнем до къщата. Защото ни влявахме сега в къщата, успяхме да намерим пътя. Чак до къщата не съм сигурен, ама тука не. Насам. Так няма малко спре. Не, майкето, дай бам гръза, дай бам гръза. Где беше поспавам? Ево. Да ме бам майката, да ме бам. А те май мигате. Мамичката ти мръсна. Че има подгони този път. Сгазих фенера, влязах в храсти. Няма то. Не, пишеше ние четохме в интернет, че не винаги тренът в храстите ще ти помогне, нали, такова. Ако те спотне, най-добре да бягаш. Не знам. Имаше много паника, че го снимах това. Окей, are you going? Oh. А, Георги, как ти звук си издаваш? Ох, гълтам. Чай да... Oh, yes. Чай само да запиша 2 часа. От 3 от 2 до 4. Утре съм пак цял ден. Утре ще играем. Утре ще играем ли? Да. Не, аз съм от 10 до... до 6. Ама до сега 9:30, нали сега продължавате да играете? Да бе, за утре питам. Жоро... Жоро Д... А не, трябва да запиша Иван. Иван Мишев абонамент. Синьо бе брат. Избери. Иван
Мишев. Не! Майка ти, дай бамръсна. Окей, I'm ready. Ела тук, памперс мръсен. Добре, че не? Тук е. Сега време да се свети. Беше зад нас. Мръсното копеле. Не се от там. Не минавахте от там за криптекса. Точно от тук минавах. Къде минава? Ма Янке, ма, не може окоете. Брат, той става все по-объркващо и по-объркващо. Аз съм... Какво си мислиш? Какво си мислиш? А, не, преко ти. Ето ще си... Само свети. Светя. Книга. What up? Okay. Yeah, wait. So now what? We don't have objective, so I don't know. They might appear. Ooh, chapter 2? Gate locked behind me. My radio is not working either. Gonna move further into the maze. See if I can get a signal. What is this? Oh no! Some fucking lanterns. Lanterns. Now what? Why lantern though? What is the difference between a lantern and the flashlight? Alright. Think we should go over here. Hey yo, Jamo! What up? Subway. Okay, go there. Behind. Come here. Stay here. На мое място. Там, навътре още. Още. И аз смени на фенера. Аха. Окей. Виж разликата. Така. И сега така. Оу, шит. Йее. Амин. Проблема е, може би един от съотборниците трябва да е така. Предвамата не сте така. Ами защото... Толкова е в далечина. Да, не може да такова, не може да светим далеч.
То тук май няма ни трябва къде гледам за сега. Това не става. Тая лампа ще се щупи сега. Да. Something behind the gate. I can hear it breathing. Oh no. Okay. Well, fuck you. What? Okay, one more jump scare and I'm out. Why? Are you wanna play? А, можеш? Damn. Okay. Въпреки, че ние тия врати ще трябва да ги отключим най-вероятно. Или пиш? Не, не ще се чу. Ти чу ли го? Да, точно заради това питах. Нещо... Бас, едно игра, Doom 3. Близо е, близо е. Не там отзара някъде. Да е бам ам. What are we gonna do? Знаеш, че... Компаса май показва на къде е това. Why not? No way. No? Nope. Я виж компаса. Аз според мен компаса може би ти показа на къде трябва да отидеш. Не, I'm not so sure. А как се чува нещо отзаре? Find the seals. Insert the seals. If anyone else find themselves locked in here, I'm sorry. I'm closing the gate behind me. That thing has been trailing me through the maze ever since I pulled the lever. I can hear its jumping steps and its raspy breath. I need to get away from this. I'm not sure I can keep going knowing it's following me. My gut tells me Robert will be in there. Oh, I know the object. How can I get this empty damn thing open? Empty pedestal requires 5 seals and all the main gates in the monofield. Farm field, greenhouse, cage, playground и петия не го знаем. А тук какво правим? Тре. А това ще е ръка. Книга! Може ли го дигнеш? Това ще е... Не, не, това ще е ръчката, като пуснем пете сила, ще се отвори тая врата. Не, според мен отворих в момента чудовището. Но, отворихме тука. Отворихме всичките врати, които бяха затворени назад. Дай, пусна чудовището. Е, пуснал съм баба ти. Така пишеш на бележката, бе, човек. Кво пиш? Че тя е дигнала ръчката и е затворила тия врати, за да го спре него. Ео. Ау, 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 нам ли се ел? Ау, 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 мен, вел, ай, но. Where are we headed?
know, we're fucked. Yeah. Maybe we have to do it later. Oh my god, I don't like this. Oh no. Find 5 seals and insert bro, 5 seals. Bro, I'm depressed. No need to be to have anxiety attacks and panic attacks. Okay? So now where do we go? Forward. Fuck it. Oh. Okay, what the fuck is this? Of course there is a way back, of course! Mother trucker. No, leave this here. It's just a fucking collectible. Yeah. Не, той е, той е чаптър 2 за това. Сигурно сме ги изпуснали. Why are you going back? I'm just using some glow sticks. How many ways are there? Damn! Damn! My. I do not like this. I need Mr. Sunny here to make me calm. Йо, Гор! Брат, насрах се току-що, разбираш? Ти умря ли? Не, ти? Не. Аз съм отвънка, ти си в храстите. Yeah, I'm a little pussy and I wanna go some... I wanna go play some Tom Clancy's Deathline. I don't know, bro, аз току-що се насрах и го хванах на камера. Той е звук, който издадох. Никога не съм викал така. Fuck. Затвориха ни пътя. Да еба играта, да еба. А са никъде? I don't know, probably out. Of course, there is 2 ways! Follow the star, George. The 3 ways, of course, yeah! Oh my fucking ass. Every time we go left. Ако сега излеземе, надяло ще се въртим в кръг. We are going nowhere. We're gonna have sex here. This is a sex engine. Some sexy time. I hope you're not chasing me, motherfucker. I'm gonna quit the game if I see this guy. Okay, okay, bye! Why? Oh my fucking, and what do you mean why? The fuck? No, these are clowns. These are clowns. What? These are clowns. Oh my... Oh! Damn! No! Why? No! Why? Officer Milton. Don't get out there, Forna. What? Looks like. Oh, the panic, bro. It was too much. Is this fucking human skin? Sweet Jesus Christ. Damn, guys! God. Robert? These were not clowns, but... Damn, let me out an F4.